Имаше много бурни дебати около този доклад на Европейския семестър. Всъщност той е посветен на състоянието на икономиките в страните членки на Европейския съюз, прехода към цифрова икономика и препоръки към отделните страни, свързани с състоянието и развитието на икономиката. Препоръките към България са свързани с изсветляване на собствеността във всички сектори. Един проблем, който продължава да не бъде решен в повечето сфери от икономическия и социалния ни живот, преодоляване конфликт на интереси, корупционни практики. И понеже медиите много свенливо говорят за своите проблеми, а в дневния ред на обществото твърде често излизат мотиви за една или друга промяна в медиите, че това е медиен бизнес, аз искам да приведа тези неща в полето на, така, на регулацията и на медийния пазар. Тези препоръки и искания на европейския семестър. Да, но аз ги превеждам в полето на медийния бизнес. Първото нещо, за което не се говори в нашето общество, е собствеността на медиите и характеристиките на тази собственост на медиите, особено в големите телевизионни компании. Разрешавам си да припомня на уважаваните зрители, като човек, който преподава световни телевизионни системи и аудиовизуална индустрия, че всички големи предприятия за аудиовизуални услуги, всъщност основният предмет на дейност е създаване и разпространение на програми, а в съвременния свят е интегрирането на телекомуникационните и аудиовизуалните услуги. Такава беше съдбата и на първите компании и чуждестранни, които влязоха на нашия пазар. Помним News Corp, MTG доскоро, който предаде собствеността на Домусчиев. Да, щях да кажа на Келер. След това СМЕ, сегашната, която пък сегашният собственик на BTV, който пък по силата на европейските решения ще се даде на Келер. Какво се случва обаче на чисто българските предприятия? Медийната, основният предмет на дейност не е създаване и разпространение на програми. Обикновено тези дружества медийни и телевизионни, за които ще говоря, те съпътстват други бизнеси и други дейности и твърде често, за съжаление, не само инвестициите там са малко, но тези медийни предприятия български се използват като пиар за други типове бизнес и за саморазправа с конкурентите на пазара. Всички европейски мониторинги непрекъснато говорят за конфликта и медийната война между Прокопиев и Делян Пеевски и състоянието на, така, на пазара в контекста на определени стъпки, които се случиха след банкрута на TV7 и на корпоративна банка. Втория проблем, който не е решен и за който не се говори в България, е рекламната дейност. У нас няма специфичен закон, който да регулира тази дейност. И имаше един текст, който беше даден от европейските институции при хармонизацията и създаването на първия ни, все още действа закон с много кръпки, където пишеше, че собствениците на рекламни агенции, свързани с тях лица, не могат да бъдат собственици на медии, защото има конфликт на интереси и така няма конкурентен и равнопоставен пазар. Първото правителство на господин Борисов много гордо беше премахната тази клауза, независимо, че категорично е европейска. Тя беше свързана в голяма степен и с Красимир Гергов. Ами самият той Красимир Гергов, той беше горд, че има промяна в закона. Нямаше обществото достатъчно съпротива и се казваше, ами той така или иначе е собственик. Всички знаеха, че е собственик. Сянка, дайте да го изсветлим. Само, че това не решава проблема с взаимоотношенията между медиите и рекламните агенции. Ето съвсем наскоро тази записка между господин Домусчиев и господин Бошков. Тя ще се чете много дълго време в контекста на процесите на медийния пазар. Няма как господин Бошков, отгледан от всички управляващи мнозинства през тези 30 години, да подпише такъв неизгоден за него договор, 200 милиона за 10 години, 3 години по-рано той трябва да даде предизвестие, ако прекрати. Очевидно, тук има политико-корпоративен натиск. И аз много се надявам прокуратурата да извърши съответните дейности, защото тук не става въпрос за разговор между два икономически субекта, или, а става въпрос за нещо много по-сериозно, свързано с състоянието на нашия пазар.
Освен това, България на първо място в Европа, разрешавам си това да го кажа, на глава на населението от брой медии. А и то е така, представете си, рекламен, стагниран, малък пазар. Особено сега, по време да видим на колко са на брой големите мрежи, вие по-добре и от мен знаете, и във Франция, и Великобритания, и в Германия. Очевидно, тези медии не се издържат от реклама и от така собствена дейност. А да прибавим и темата за рекламата на хазарта, тъй като говорите за закона за рекламата, който е абсолютен скандал. Нали? Валерий Симеонов забрави онзи свой закон, който, впрочем, беше нотифициран от Европейската комисия. Много важно да се каже, но така или иначе не беше прият. И сега с тази паметна записка става ясно защо. Така че това са много сериозни проблеми, които не са решени в нашето законодателство. Ето сега се казва нови закони, удължава се времетраенето на един или друг генерален директор на обществени медии. Как ще се финансира, но всичко е на парче. А всъщност в този наш закон има сериозни проблеми, свързани и с конфликт на интереси, и с изсветляване на собствеността, и с скрити корупционни практики. И започва една медийна война в момента между Нова и BTV, което е изключително некоректно, и там се включват и институции. Дори лично господин Домусчиев, това говори още по-зле за равнището на комуникация и развитие на медийната среда у нас. Това може ли да бъде поправено с нов медиен закон или ще се чува трошене на кости? И всъщност тези препоръки се, само, че, само, на европейския семестър... Те не са просто препоръки, това са текстове. Зисквания. Това са текстове, които паднаха след хармонизацията ни и по някакъв начин... Тоест България има несъответствие... Несъответствие в този по отношение и на рекламната дейност, и на основния предмет на дейност. Аз си спомням, когато бях член на регулатора, примерно още един проблем. При лицензирането бях докладчик при лицензирането на BTV, след това Нова. Има регулация на медийния пазар, защото те не са класически търговски предприятия. Дори пак ми припомняте и да кажа, че по препоръка на европейските институции отпадна при хармонизацията текст, че основната цел на радио и телевизионните оператори е дейност с цел печалба. Този текст отпадна. А трябваше ли да остане? Трябваше ли да остане. Не, той не трябваше да остане. Той отпадна под натиска на европейските институции. За това, когато се говори за медийни предприятия и за инвестиции, трябва внимателно да се разгледа рамката, която е неработеща в този контекст. Нали? И няма достатъчни инструменти и механизми това да се случи. И да минем, защото ни е малко времето, към Freedom House. Защото става въпрос за статута на журналистиката. Те казват там и много сериозни неща. Полуконсолидирана демокрация. Има проблеми с разделението на властите. Има проблем с независимостта на регулаторите. Не само в областта на медиите. Ето още една препоръка на евроинституциите, която не е съобразена в нашия действащ закон. Конституирането на регулатора, гаранциите за политическа и икономическа независимост и защита на обществения интерес. И това е текст, който трябва да се реши. Да не говорим сега, че би трябвало при разширяване на зоната на наблюдение от регулатора да се увеличи и броя, да има гражданска квота. Но това са все проблеми, за които политиците мълчат, не им е изгодно, а очевидно професионалната общност не е силен гласа и той не се чува достатъчно в публичността. А за Freedom House, освен регулатора, те поставят въпросите и с статута на журналистите, за многото освободени журналисти без ясни мотиви. Нали, преди малко си казахме, че медиите не са класически търговски предприятия, те работят с конституционни права, право на информация, граждански достъп, свобода на изразяване. Така че всеки известен журналист, който отпада, би трябвало да има ясни мотиви защо се случва. Ето, вчера Генка Шикерова получи голяма награда. Защо тя отпадна от Нова? Защо тя си отива? Защо си отива и висшия менеджмент? Защо си отида и Силва Зурлева, която създаде най-голямата групировка? Аз съм участвала в мониторинг на Съвета на Европа и трябва да кажа, че доста нелицеприятни ситуации има, за които те не искат да говорят при своето освобождаване. И как така се случва, че екипа, менеджерския и добри журналисти от Канал 3 масово се преселват в друга телевизия, която е втора по рейтинг. Възможно ли да има санкции? Очевидно, това е пак за... Очевидно, това трябва първо да се изговори. Очевидно,
там господин Пеевски и активно участва в тази, в това преселение. Пак не се говори. Може ли да има европейски санкции за това състояние на медийната среда в България и завършваме? Ами, би трябвало да се съобразяват и с Репортери без граници, и с Freedom House, и съвсем наскоро излязоха отново препоръки на Съвета на Европа преди месец с участието на 10 журналистически организации за това, че регулацията в България би трябвало да на медийния пазар да бъде променена и адекватна на ролята на медиите в съвременното модерно общество.